И какво са хора, съм Орасан 25. И както ви обещах, ще ви покажа какво спечелих. Ще отворя геовете, какво спечелих. Така. Мерси. Сега, първа чест. Тъпи неща. Тъпо. Сега. Тъпо. И най-тъпите неща ми се паднаха. Така. Аз ще му донесем на барберяне. Той ако чувате телевизора, това е брат ми, смешно. Ще пусна да ми донейтват Форт Тауър. Толкова се въртя. Ще искам да видя нещо само. Така. Откъдето ще ми идват. Още ми идват къде аз бех арена 10. Стигнах до арена 10 и паднах на арена 5 тук. Ще купим малко. Чутно толкова. Час на това му донейтнах 21 карти. Барберяни. Му донейте мината това стрели. Това ми е жалко. Тук паднах. Тук загубих всички легендари карти. Плюс те. Само нещо. Това ми се даде за този клип. Ако искате се събудете, ако искате да пишете коментари. И чао!